Под 100 падна броят на пациентите в COVID-отделенията в Шуменската болница. Към 10 часа тази сутрин в лечебното заведение са настанени 94 болни. От тях 80 са с потвърден положителен резултат за коронавирус. В интензивния сектор е един пациент, който е интубиран. Вчера са починали 3 болни, 2 жени, за които ви съобщихме, а по-късно през деня битката с болестта е загубил и мъж на 62 години. През денонощието са приети 2, а 8 са изписани. Намаляват и новите случаи в страната 506 или около 5% от тестваните. В Шумен са отчетени 7 положителни за COVID проби. Вчера у нас са поставени рекорден брой ваксини – близо 37 800. В Шуменска област са били имунизирани 621 желаещи.